матч дисквалификации. Се проявява, беше номиниран всякакъв нещо. Специалното той сега опита да вземе мека на стола, съдята му го взе и падна на земята от дърпането. Сега съдята е на земята и не вижда какво става на юга. О, мили боже, Данака е ударен след като Антин блъсна Христо Цимба. Антин, голям крак. О, не, Данака се приготвя за нещо, не знам какво това. О, не може, така Мастер Лок. Значи захвата на майстра. Данака ще пита, може би захвата на майстра. Никой не е разбил захвата на Данака. О, да, захвата на майстра. Пълен Нелсън. Никой не е разбил пълния Нелсън на Данака. Дори Антин мускулестия. Пълен Нелсън тъчване. Това може ще бъде край, да. 2, 3. Добре, мексиканец Христо Цимба беше елиминиран. О, не боже. Останаха само Данака и Антин. Видите ли ще стане световен шампион в тежка категория. След като титлата беше ще остана без притежател, след като Илан Бъчвата бе пребит брутално и Кюцен не може да защитава. Сега Антин. О, не може, не, антеново забиване. Той се приготвя за антеновото забиване. А може би ще бъде антеново забиване. О, Данака контратакува стъшване на чувала. Това е Данака. Лутник гърба. Сега Данака отново се засилва. Още е... О, крак. Опит за туш. Това е опит за туш 1-2. Но Антин се повдигна по дяволите. Данака се ядоса. Данака се приготвя за нещо. Мисля, че всички знаем какво е то. То е с три думи. RKO. Ще успя ли? RKO може би! Антин контрира RKO. Антин блокира RKO. Данака на земята. Антин го хваща. О, не! Задушаващо тъшване! Какво задушаващо тъшване? Какъв сблъсък? Страхотно задушаващо тъшване от Антин. Опит за тушено! 2! О, Данака се повдигна малко при 3-2 и 7-8 според мен, ако питате, но Данака успя да се повдигне. Това е невероятно. Но Данака го вдига го. Това може би ще бъде кил. Старата финална хватка на Данака. О, Антин на съдята, докато се дърпаше. Съдята отново е долу. Завайте, че иначе няма дисквалификации. Но това е захвата. Никой не го е разбива. Пълния Нелсън на Данака. И удар под пояса на съдята е в несвяз. Той не вижда 3 удара под пояса с крак. Антин не успя да разбие захвата на много превъртя. След това имаше 3 удара под пояса. О, Данака светник. Но къде отива Антин по дяволите? Къде отиваш? О, не, той си има металния стол. О, какъв удар с металния стол. Съдята не видя нищо. Това не е честно по дяволите. Съдята не видя нищо. И ти се приготвя за антеновото. Но сега виждам. Съдята тъкмо се изправя. Съдята се изправя бавно. Опита се да го вкарат към ринга. И о, не! Антеново забиване! О, не, това ще бъде край. Това е несправедливо. Несправедливо е тук съдята. Това опит за туш 1, 2, 3. Победител световен шампион в тежка категория е Антин. Сега Антин отново се мъци и отвиси за Данака. Антин се ядоса и той почитал. О, Антин. Данака се изправя тъкно. Това не е честно. Удар с титлата. Удар с... Да, удар с титлата тежка категория. Но не, Данака отдъща с един удар. Но Антин... Още един удар с титлата. Антин хвърля титлата. Антин хвърля титлата. На земята сега я изхвърля извън ринга. Но какво ще стане тук? Съдята е в несвяз. Антин направи 2 удара с титлата. Това не е честно по дяволите. Не е честно. Антин преди малко ще да спечели титлата си, но съдята направи... О, не, той дърпа съдята и идва. Дърпа съдята. Антин. Сопи за туш.
туш. Данака си сложи крака на въжетата да не спира. Това не е честно. Победител и нов световен шампион в тежка категория Антин Мускулесия. Non ci devi supportare neanche nossa, non era speciale. Questa cosa ma c'è da per i suoi proteggetà, assolutamente buona miseria di loro. You think you know me? I drugi pretendenti odbojowna debela mexicana TikTok Simba i Антин Мускулесия. Debelia Musko. Your ass better call somebody! Ще бъде троен и ще бъде с смени. Първият отбор, който отбележи туш и до предаване, ще се тръгне с титлите по двойки. Не знам как ще се разберат, кой ще почне на всеки отбор. Да, ще бъде нещо като троен матч, обикновено, защото ще се сменят. Явно Христо Цимба почва да Дебеля Мускул, Владо Кучето от отборните шампиони, Данака от категоризирането АКЛ. Сега Данака рита Кучето, след като изчака малко да се бият с Дебеля Мисканец. Но какво е това? О, мили боже, нещо като задължаващо тъшване и някаква забивка, но мисля, че Кучето се удари много лошо главата. И не видяхте много, тя се забива лошо. Сега Данака се качва най-горе. Най-горното лъже. О, мили боже, какъв скок и удар с гармашен стоп. Но опит за туш. Близо 3. Не може. Ве, но Христо Цимба е развалял опитението. След този невероятен скок и най-горното лъже назад. С лакет сърцето на Кучето. Но сега Данака го хваща за нещо. Мисля, че затърди, но Цимба не направи нищо и Данака се изние. О, мили боже, това е Кобра Клъч. Захват, кобърски захват. Кобърски захват нещо като приспевателно, но много по-лошо, защото това е едната сяка. Той не го пуска. Това отвърне на ръката. И казва на шлеметал се качи на неговото мъже. Да получава нещо като стара точка. Ладно, не е това, защото той не се качи сам.